Naja, pane jistýra. Bro. Здравейте, твичери! Сега правиме най-якия безплатен магазин. Всичко вътре е чисто ново, има повече въдици, отколкото при мамки. Вижте колко деца чакат отвън, това са бъдещите рибари. И с това давам пример на децата. Ами знам, че са целите деца, на света. Да, всички деца на света ли, тат? Да, така ми е слава, защото са толкова много, че не съм виждал толкова и главачите не се шемети. Дори и в училище няма толкова деца. Безплатния магазин има над 20 въдици, има над 15 бокса, има над 300 примамки хора. Ако не стигнат тези 300 примамки, имаме още 100 резервни. Благодаря на колегите, които ни подкрепиха от Fustar, Aquasporten, G-Drax и All Fishermen. Благодаря, че се обединихме в едно дело, въпреки конкуренцията по мисло и се обединихме и ще зарадваме всичките тези деца отвън. Колко часа си ти? Добре, влизай. Разбъркай ги, разбъркай. Айде, избирай си. Ей, печелиш въдица, обаче преди да спечелиш въпрос. Виж, въдица му се падната. Заслужава, той баткото е стоял от 7 часа тук. Не съм спал цяло, но... Кой ти е любимия клип от канала? Енкето малкия, кой и Лубина, ако останеш. Верно ли, Боби, твоя клип му е любим? Елементарен ще е въпрос. Кое от тия двете е за штука и кое е за пастърва? Пастърва, това е штука. Добре, готов си. Честита въдица! Ей, браво бе, тата и донесе му късмет. Да, печели си въдица. Здрасти! 187. А, и ти ли въдица? Браво бе, днеска само въдици. Първите са въдици. Е това, да, дай въдицата и сега ще зададем въпрос. Добре. Така, сега ще ти задам един въпрос. Кой ти е любимия клип от канала? Всички. Един трябва да имаш. Добре, кажи ми един клип. 3 hours later. Кой те изпрати? Вероятно. Той преди малко мина. Така, не е много честно. За въдицата трябва да отговориш на въпрос, ти не можеш да отговориш на въпроса. Тегли си пак, остави го това номерче, прати пак номерче, защото той е така, ти като не си рибарка, малко не е честно спрямо другите. 279. Боби, намери го 279. Ето го тука. Блесна, заповядай. Благодаря ви много. Моля. Добър ден. Чао, чао. Чао, чао. По един само. 13. Ей, браво. Браво, печелиш пастърово воблерче. Здрасти, как е? Добре. Супер, от кога си фен на канала? Горе-долу видеото с Туичка в кучето. Ей, епично. Много ме радва, че го спасихте. Кайрови си, хубаво, хубаво, хубаво. 163. Да, е това е, точно. Взимай. Това ли? Да. Може ли снимка? Разбира се, коя ти е любимата риба? Като цяло щуката, защото си имам само две хванати. От колко часа дойде? Да, останах в 6:30 на тръгна от нас. Опа, въдица с въпрос. Така, ето въдицата. Кой ти е любимия клип на канала? Когато бях на острова на пасетите и спасяхте един риби. Кое от воблерите, примерно, е за штука и кое е за костур? Това е за костур, това е за штука. Е, ти си твичър от всякъде. Честита въдица. От колко годишен си рибар? Ами, като цяло риба от 2-3 години. Коя ти е любимата риба? Пастървата. 292. Падна ти се шапка на Лидич. Честит. Шапка, честита! Честита, браво! Да, юху! Успех! Успех, то виждате! Здрасти! Здрасти! Как си? Е, Боби, виж, много е яка, нали? Да. Супер, виж как я нарисувал. Да. Е, сега ще оставим ето тук да се вижда. Beach fishing. Браво, браво, браво. Разбъркай, пък аз съм рибар още от една година. Падна ти се клатушка за штука. Чакай, ето ти още два стикера за спомен. Боби, дава се по един, за да стигнат за всички. Коя ти е любимата риба? Пастървата. А любимото видео на канала? Там в Гърчика, където бях казала. 90, Боби. Да, то си. Ето, дай на. Бей, 90. Е, докато ми изберат подаръчето, ще му... Е, ти много си дашен, дати. Какво да правя сега? Ти си щедър. До скара. Боби, трябва да останат за всички стикери. Да, имаме 194. Браво, падна ти се въдица. Сега, кой ти е любимия клип от канала? Като ходите на Дунава за, как се казва, за кефалите. За разперите им? За разперите. Лесен въпрос ще питам. Коя примамка от двете е за пастърва? Браво. Мерси много. Чакай, за ти избера късмет. Вземи си въпросчетата, честита въдица. Чакай, ето. Чакай, ето. Боби.
Кой ви е любимия клип от канала? Негинци за пастървите ли? Боби, дай им стикерчета. Сега ще ти дам едно такова. Внимавай да не се обудеш. Супер. И изберете се от кухата. И двамата сте рибари или само единия? И двамата. Само единия. Само запълвам и него. Заповядай. Супер. Това е пастърово воблерче на Си и Бъс. Ей, браво на вас. Чакай. Благодаря много. Добре. Оцели бонус. Благодаря. Моля, ето е едно такова. Боби, по един, за да останат за всички деца. Абе, ще останат за всички. Здрасти. Здрасти. Здравей. 11. Падна ти се много хубав воблер на Оунър. Добър, че ти ще го задръж. Чао, чао. Чао, чао. Здрасти. Сега да избери от купата какво тискаш нещо. 139. Воблер. Браво. Един стикер му дай. Чакай. Боби, до едно можеш ли да броиш? Да, едно. 10.29. Ей, браво! Цикада на гунки за костур. Кой ви е любимия клип? Всичките на Дунава. Виж какво става. Само на Дунава на прасетата искат, така че след безплатния магазин отивам директно на острова на прасетата, нищо, че е наводнен в момента. А на тебе? И на мен. Ето ще кърчета. Благодаря ли с бобче на магинци? Да, така. Кой те научи да ловиш риба? Е, запалих се от вас, като ви гледам вашите клипчета и ми стана много интересно. Обаче тук става големите избутват малките. И става нещо много грозно. Да, само ще помоля, нали, да си спазвате редовете. Чува, ще направим следното нещо, понеже има адски много хора. И нещата стават супер бавно. Да, защо? Всеки си тегли номерче, аз минавам с номерата подред, който както е дошъл. Предполагам, че горе-долу плашката се спазва от тук назад. Точно така, всеки си тегли номерче и един по един всички влизат и си теглат по най-бързия начин. Тая примамка за какво е според тебе? Тур, штука, пастърва? Пастърва според мен. Ма не е ли голяма за пастърва? Мисля, може да е за штука. Да, заповядай. Мерси. Чао, чао. Здрасти, 187. Опа, браво, бе! Въдица ти се падна, сега ще ти зададем едно въпросче. Примерно, сега ще те питам, тези примамки за какво са според тебе? За костури. А, даже не да. Браво, бе, даже. Малкия си знае, даже не му задал А, Б и В въпрос. Направо си зе. Тебе тати те обучил доста добре, а? Да. Браво. Здрасти. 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 Дай да видим какво се е паднало. Е, вие сте цяла компания. 232 и 233. А! Да, бе! Да, бе! Кажи честно! Браво, бе! Кой ти е любимия клип в канала? На островите на прасетата. 20-ти отговор, островите на прасет. Коя ти е любимата риба на те? Пастърма. Това воблер става ли за штука, за пастърва или за костур? За костур става, за пастърва става, за штук ще е малък. Браво, момчето! Здрасти, как се казваш? Валю. Валю, коя ти е любимата риба, Валю? Штуката. Штуката? Е, браво! Печелиш ти шапка на Twitch Fishing. Здрасти! 226. Ти каква голяма штука си хванал? 400. Браво, е! И си фен на Savage Gear. Да, така. 226, буквално суфикс. Добре, 178. Ей, браво, печелиш си макара. Ей, въдица ли спечели? Така, кой ти е любимия клип на канала? Много са ми любими клиповете, дето ходеше и София по малките ракетки. Да, въдицата с, примерно, с тест на примамки от 1 до 7, може ли ловиш тук? Може, не, може да ловиш тук. Добре, окей, печелиш. 7-7, печелиш блеснана Улар от Видракс. 213, печели въдич. Браво е, спечели въдичка, браво на тебе. Най-малкия, най-голямата въдица спечели, браво. 214. Въдица макара. Бе! Браво! Браво! 214 въдица с макарак. Браво! Тази обикновена цели за спининг. За спининг става също, да. И е с влакно, само че за въдиците едно въпрос, че ще ти задам. Да. Коя ти е любимата риба? Штука. Тая имамка за какво става според тебе? За пастърва или за штука? За штука. Браво, браво, честит! 182 ли е вашето? Да. Печелите още една въдица. И то тази е много хубава въдица. Добре, само сега ще ти задам обаче един въпрос. Тези силикони, те не могат те бутна. Добре, айде, окей, чао, успех, да. Добре, 175 пресли, още по-хубаво от въдица. Да, виж какво скачеш.
Печели цяла кутия. Добре, давай бързо, че хората чакат на дъжда. Вяли шапка, филстар, печелиш. 274, вяли. А, супер, само че трябва да ти задам няколко въпроса. Кой ти е любимия клип на канала? Не може би като подарявате на това момче... Сета? Да. Тук можеш ли да ми посочиш една примамка за пастърва? Да. Добре, става, окей, супер, браво. А, кой е 179? Браво, печелиш макара, филстар, супер. Браво. И ти печелиш макара, филстар, браво. Супер, браво. Здрасти. 157. Ти си го намери. Браво. Воблевче на Сибъс. 157. Ехе, браво, ваучер от 100 лева. Супер, супер. Браво. Супер, ето си ти късмет. Ей, децата да си намерят наградите. Браво, браво. Цикада на Джаксън. Много хубава. Заповядай. За всякакви видове риба можеш да си я ползваш. Е, супер, това шаран ли е? Не. Мега яка рисува. Точно, това ли са ти любимите клипове? Много ти благодаря. Ето ти един стикер на Strike Pro. И геле капацитет отдаде клатушки, обаче те са опасни за децата. Ей, падна ти се супер як джик на Илекс. Браво и на тебе. Здрасти. Супер, здрасти, аз те помня теб. Верно! Бате Мишо. Дай да си направим една снимка. Ти си там от северо-запада, от Видин. Да. Я, въдица ли ти се падна? Утравайте ли е това? О, сега ще видим. Северо-запада, Видин. Едно седем. Едните штуки, Дунава. Любим клип. Увинския край, там прасетата. И на мен. Да. А да питаме, ние с него спориме. Ходите за штуки на острова на прасетата в Козлодуй. В Козлодуй, в Козлодуй. Според тебе тая блесна за какво е? За штук. Или за респект. Е, браво, браво. Добре, добре. Е, много ти благодаря. И ето като талисман на магазина. Супер, благодаря ти, твой воблерч. Ище, ръчно воблерч. Много ти благодаря за подаръч. Още много риби. Благодаря. А, кой спечели въдица? Браво, бе. Ще се опитам да здобавя. Тая въдица според тебе става ли за штука, за разпер? Теста и на примамки е от 1,5 до 7. За какво е подходяща с акция до 7 грама? Нови сме в Либова. Аз малко, да. Ние малко сме. Малко, новото. Колко малко? Кой ви е любимия клип на канала? В принцип аз следя в TikTok. А тия примамки за каква риба са? 6 hours later. Колко нови сте в Рибово, защото май сте? Кое е примерно от тези двете примамки, кое става за штука и кое за костур? Ами май това за костур, това за штука. Добре, окей, печелиш. Заповядайте. Ето ти една клатушка, аз ги правя. Охо, здрасти, благодаря. Още един да влезе. Ехе, мерси, мерси. Браво, честит рожден ден. Печелиш си боблерче на Сиба. Супер, браво. Е, много мерси за клатушката. Тая ти ли си я правил? Да, тя аз съм правил. Имам и още няколко да ги правям, да ги носим. Ти миналата година ми подари. Миналата година, да. Да, миналата година. Браво, супер, че си се запалял. Я да видим какво ще ти се падне на теб за рождения ден. Много ти благодаря. Най-а! Това не е истина! Какво ти се падна на тебе? Я отпори! Я отпори! Ти си дойде с рожден. Да, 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 да. Я отварай мега бокса, се падна на теб. Въдичка. Макара Седона. Браво. Имаш си и кутия с примамки. Супер, супер, супер си. Браво. Най-големия и най-скъпия подарък. И то точно за рождения ден. Браво на теб. Избереш нещо хубаво, защото вчера съм гласил за тебе. Аз чудо кой ми спомни така. Наспамих 4 коментара. Не се, 132 клатушка. Е, не заслужава. Ама виж, ти не спечели, обаче гледай. Браво. 173 въдички. Браво, спечели си въдичка. Супер. Тая от един батко Боби. Браво, спечели си въдичка, супер. 263 е голяма награда. 263 е бокс. И то да видим какво има вътре. Ти ли си с 263? Да, браво. Супер, силикони, воблери, клатушки, Сибъс, Нордстрим. Супер си. Заповядай, честит. Не е истина просто как мегабокса го спечели рожденник, който ни донесе бомбони. Честа, почерпете се. Благодаря много. Фича, който спечели големия сет черти. Чипи, драме. Той е един 17 годишен. Драго ми е да те видя. Живо, здраво. Още един да влезе. Давай номерче. Я да видим на своето номерче. Здрасти. 258. Ей, браво, бе.
Явиш 258 подсъд. Чулата! Чулата! Училалич! Браво! Честито! Честито, честито! Браво! Хайде! Ето се повядай. Печелиш се много хубаво. Браво! Честито! А! Имаме въдица! Педа ще ви снимам. Краси! Браво! Не отговора! Краси! Е, ще си теглиш друго. Само ми кажи, кой ти е любимия клип от канала? Еми, аз имам два клипа, Чудовището от Дружба и Голямата стъпка. Да, о, тега не мога да се бана. Ти си фен на канала от всяка. Честита бъдица! Трябва да видим експрес тим на Фюста. Браво! Супер. Дарева вечна изработка от мен. Ей, супер, супер, браво! Да, браво. 293 шапка на лич. Ей, супер, браво! Мерси! Тък му ще ти отива. Я 239. Много благодаря за воблерчета. Ви чува, здрасти. До радио възема. Сериозно ли? Това е най-голямото награда. Значи тази въдица обаче има въпрос за нея. Вижте какво му се падна на хлапето. Ван Форд и въдица Уестин. Това е подарък от Fire Vision, колегите от Бояна, които правят пироефекти, снимат холивудски филми и ни направиха този хубав подарък, така че ти го печелиш, само да ти зададеме един-два въпроса. Въпросите са супер елементарни. Да ми кажеш коя от тия две примамки става за костур и коя за щука. Тази за костур, тази за... Е, ти си готов. Честита нова въдица. Браво. Успех. Разбира се. Вземе едно сникърче. Вземе едно сникърче. Ма взимай си и ти. 250. А, виж какво печелиш! 253, кой е с 253? 253. Печелиш ваучер 50 лева. Можеш директно да отидеш и да си купиш само там в магазина нещо за 50 лева. Печелиш воблерче на батко ти. Ръчно изработен. Дай го на батко. Здрасти! Здрасти! Ти как си дошъл? Трудно. Ето, изтегли си новерче. 162, за коя ли? А, вие сте взели и за не. Добре. Не знаеш, това е жилото нещо от тежене. Благодаря. Здравейте! Здрасти, Мишо! Как сте? Добре, аз съм Дилян. Оп, 199, спечели въдичка. Браво, е! Ето, браво! С въпросите. Кой ти е любимия клип от канала? Е, това като съм живе. А, боле да те питам. Да. Имаш на риба с мене? Ще отидеме? Ще кажеш кога? Сам бащата ще те научи да ловиш и ще отидем. Знаеш кой ме любим е? Кой? С децата. С децата? Където пастърват. Учила на лич. Браво! Спечели си учила. Супер! Браво! Спечели си учила и то хубав модел на Moonstone. Браво е! Спечели си Owner Ripping Minnow. Супер! Здравейте! Здрасти! 143. Печелиш воблерче на Owner. Много готино воблер. Супер! Браво! Може ли да супер, си може да разбира си? Айде, че те идват от Петрик специално за тебе. Сериозно? Да. Здравейте! Здрасти, Мишо! Здрасти, наистина има хора от Петрич, има хора от цяла България, а опашката не слиза. 300 няма да стигнат наградите. Я да видим какво имате вие. 176 съм акрана плюста. Ето го, 152. Твоето ли? Да. Супер яка штукарска примамка на Йокозуна. От V-Drax. Браво. Просто ще тук изобърши. Браво. Кой ти е любимия клип? Ами на една изоставана крепост. Въдичката ти е Bumblebee Tackle от Fuelstar. Честит, със здраве да си я ползиш. О, ние имаме и подаръци. Я да видя. Супер. Ама малко се смачка. Виж тук, ал, тук има и не изяждай мечтите си. Ти се падне 262. Печелиш кутия? Явиш какво има вътре? Имаш вътре воблерче и силикони, стикери и клатушка. Браво! Коледната кутия. Ево. 270. А, ти си го видяли? Да. А, браво е! Печели си макара. Печелиш макара на Джаксон. Браво, честит. Мерси. О, 191 с въдица. Браво, спечели въдица на Джаксон. Я разопаковай, докато ти задавам въпроси, да видим дали си я спечелиш. Тежка лютеница. Глей са, елементарен въпрос. Коя примамка става за щука от тия двете? Аз съм малко нов в пигула, обаче. Колко нов? От днеска? И 33. Това е супер. Две спечели въдица.
Кой ти е любимия клип на канала? Ами, тези от Сейшели. Да, супер, браво. Цепашката стигаше до Лидъл. Дано се е изчистило, защото времето стана много неприятно. Спечели шапка. Шапка на гунки. Много. Браво. 260 късметлийско. Костурска кутия 100. Браво. Това е костурска кутия от Fire Vision. Това е една фирма, която се занимава с снимане на филми в Бояна и те ни я предоставят с много костурски примамки. Супер! Мерси! Браво! А, спечели въдица ли? Въдичка си спечели. Браво! Ето ти номерчето, това си твоите късметлийско. Супер! Сега обаче трябва да ти задам въпрос. Да. Това примамка за какво може да бъде? За бас. Браво! Не мислиш, че ще такова, браво! Честита въдица! Благодаря много! Хора влезнаха може би над 200 човека до момента. До момента има над 200 човека, даже вижте какво остана, беше пълно догоре. А малкият ми раздаде всичките стикери. Браво! Браво! Това е 260. Супер! Кутия имаш с приколи за база, хвали за всичко. Браво! Ево! Браво! Трима да влизам. Браво! Кога късметлият? Супер! Браво! И 267 мисля, че излиза най-късметлийско обаче. Я да видим! Костур с кутия за 50. Ей, браво! Тази от един батко Костадин Асенов. Супер! Браво! А, вие направо от риболов идвате? Да. Коя ви е най-голямата риба? Ми, на мен е една балканка, 40. Да, а на вас? На мен е американка. Американка? Вие сте си пастърваджи? А, те сте направили... А, говорим, штуки 2 кила. Подарък. 2 кила? Това си е сериозно, кой е пети? Аз. Заповядай, сега ще ставаш и штукар. Рукърбончите се челиш. 265. Давай да видим какво е 265. А! Учила. Браво! Учила Лидич! Супер! Мерси! Браво! 68, чест, много готино цикапа. Здрасти, заповядай! Това е един рожденник твичър, който спечели най-големия бокс, той черпи. Ти за него ли гласува от вчерашния? Мамо, аз ще гласува за мен, как не гласува за мен. Ей, 36, спечели много яко вобля, че закленува. Това е много хубаво между другото, аз имам такова. Какво на нашата Искър разминава за нас и кленчетата. Супер, ще ме ще има ли в видео? Моля, ще ти имаме, как? Помахай на камера, да го има в видео. Супер, супер, супер. Я? Я виж вътре какво имаш. Силикони, 20 силикона. Виж ли какво имаш тук? Не е истина просто. Не е истина. Джиглавички, въртележки, стикер. Браво! Успех! Успех! Ето си ти го номерчето да си го пазиш. Браво! Може, разбира се. Ей, спечели си готино воблерче на Eco Gear. Благодаря. Кой ви запали вас по риболова? Вие. Така ли? Добре. Ние даже от Пловдив идваме. Сериозно? Да. Чак от Пловдив? Да. Браво! Ето ти един голям метър, за да си мериш голямата риба, като хванеш. 89 печели въдица. Кой печели въдица? 189. Ти ли? Да. Печелиш въдица? Браво, чакай, аз ще снимам, той спечели въдица, човек. Браво. Ето, виж си дали си въдица. Я да видим какво въдица спечели. На филфишинг. Статус. Браво, браво. От тази паспорт, я кажи, коя ти е любимата риба? Шаран. Шаран? Аз съм Шаран. И 284 печели шапка Нилекс. Браво! Това е много яка шапка. Да. Много си номер 4. Да, супер, браво. Колко ти е най-големия Шаран, който си хваща? 14 кг. Кой е 255? Ти ли? Супер, браво. Отвори да видиш какво има вътре. На яката штукарска кутия с печели ти. Браво. Благодаря на колегите от Fire Vision за тази кутия. Тази година са адски много хората, добре, че имам подкрепа от няколко страни, иначе сам нямаше да справя, ще я фалирам, ако бях сам. Хора, номерата свършиха, вече ще е на рандом, без номера, 300 човека заминах. 256 от целия нещо, да? О, 256. Така, ти аз съм я правил, така че. Браво, за пастъра и кефал, това е от Коля Протинт, колегата я купи. Ево, ево, супер. Тук имаш воблери, силикони. Платушки всичко, ще черпиш. Днеска ми е на ден, полазим един паяк. Браво, браво. Магазина почна да свършва, всичко е туто финито. О, 220 печели много яка въдица. Не! Я? Ей! Джакал. Това е най-хубавата въдица тук. Тя е джакал, японска.
японска, да, това е пак от Fire Vision, фирмата за снимане на филми в Бояна. Честито, това е уникална въдица. Японска с худжи водачи, обаче ти задавам веднага един въпрос. Кой ти е любимия клип? Това е където фанавам 1,20 сомо. Това ми е най-добре. Да, честито. Един номер, чето че ти е късна. Честито, браво е, вашия отбор отнесе награди. Почнахме да взимаме стока от магазина, станало е някакво объркване или се разменят номера или не знам аз какво става, но тук сме туто финито. Хората май свършиха и всичко в магазина свърши, остана един единствен номер 95. Целият магазин се изпразни, стената е празна. Тук ни донесоха една въдица и макара, но това ще е отделно, ще разпитваме тук. Ще има специална томбова за нея след малко. Ето, заповядай, воблер на Онър. Благодаря. Я да видим вашия отбор, какво направи тук, обрахте всички награди. Вие като на състезание, сигурно и там ще ги обирате, а? Поне, виж какви малки неща. Какво малки, воблери, воблери, въдици. Ехе, здравей, тикада на Джаксън. Мерси много. Последната секунда на матч. Ева, за това, което правиш, продължавай. Да, а колко ти е най-голямата рива, която си хваща? Костура най-голяма си го хванах вчера, между другото на пясник, 29 см. Дай, имаш ли снимк? Да. 29, това е колкото ти е в аквариума, то е огромно. Е, супер, браво, пожелавам ти още по-голям. Благодаря, чао. Чао, чао. И успешен ден. Мерси. Пичове, сега редиме резервите, изкараме воблерите от миналата година, имаме резервни блесни, така че може би ще може да поемем още 100 човека. Мизнаха 300 човека за 2 часа и половина. Просто не е истина. И магазина се изпразни тотално. Ако ще правим следващ, трябва да го заредим направо от татъка с 1000. Защото стана мазъл, а дори не съм пускал цяло видео в YouTube. Само споделях в другите социалки и то по-малко и един пост в YouTube. Стана мазаляк. Ще задаваме трудни въпроси този път. Или си избират от стената, или могат да спечелят нещо голямо. Мишо, отпуснах си това, бай. Селски. Мина жената, здрасти. Мико, викаш и ходим при Мишо. Оттам се дигнахме. Браво. Те има хора от Пловдив. Каквото си харесаш, това си взимаш. Защото 300 награди свърши. Обядай за тебе. Ти едно стикерче. Пичове, едви по един кантар да си мерите рибите. Е, благодаря много. От тоя фишермена е по един кантар да си имат. Я да видим какво ти се падна. Блесна. Е, браво, блесна на геле капацитет. Тая е точно за штука. Да, точно. Ли? Двойно тракаща. Внимавай, че куката е много остра. Вземете си по едно бомбонче. Благодаря. Уау, бахте е, бе! Те риби са толкова опасни! Само че мога, аз съм късно на телефон. Това го е, ама тая, да. Може ли да се обърнете да ви снимаме? Това, ама аз искам да пусна. Не. Аз искам да пусна. Може да си алергичен към храната, да. Ама не е водица? Сама водица ще паща много. Айде, лади, слезаме сега само. Ето ти да не плачеш. Виж, една водица. За тебе. Аха. Детските, не са детски, тие са истински въдици. За пъста. Ай, ти. Успех. Донеси ми още една така. Ще докара. Браво, браво, дай пет. Дай пет. Леле, много си силен. Много благодаря, кажи да се. Ау, много си силен. Браво, успех да си имате и двамата въдици. Браво. Айде, дай пет. Е, нищо. Леле. Много бон. Много чао. Ние със сигурно сме да отговорим, ама ще видим рибата. Здрасти. Къде е рибата? Избери си. Малко трудно сме. Избери си няма отгоре. Мама? Избери си една торбичка. Виж, защо? После ще видим рибката. Избери си една торбичка. Тъжки. Супер. Добре. Ето ти едно стикерче вътре. Айде виж рибата. Оп, виж как е дълго. Здрасти, как си? Ай, какво забърши по цяло на живота, здравей му тези. Ай, здрасти. Супер, ела си избери една турбичка. Може без турбичка да ми е него, е само да те види човека, видиш ли? Е, нищо, избирай си така. Чакай, ще ти сложим един метален повод. Ей, видя го, а? Да. Гавай. Благодаря. Как е по козлодой? Ами добре, ние живеем в България, брат, в интерес на истината. Често идваме, пазарим е супер много, си го запалил, ама супер много. Има... Ще го водиш на острова лято. Да, купихме лодка, тази година смогнахме, но е добре. Добре, но да. За което сме благодарни, че така... Абе, супер неща правиш, развиш. Готино ли е, тате? Да. Ей, браво, това е американска пастърва.
Много е хубаво. А, и си направо Яре, Яре, Перник. Защото ми е любимото място за мен. Той е доброволец, честиха сега за новото. Верно ли? Да. Браво, супер. Шонка, аз донеси една клатушка на Яре. Ето, понеже си фен на Яре, заповядай тая клатушка. Тонката е добър състезател, Шон ти я препоръчва, пробвай. Така ли? А, той ти го знаеш, той е. Браво, браво. Всичко знаеш. Един? По YouTube и по това няма... Браво. Беше преди 3 мина, тук гледах новеки. Миналата година бяха 130-140 и аз очаках сега приемам 200. Да, да, да. Макс човек. 400 човек. Ей, за Шонката остана вода Девин. Още 3 часа и половина. До 4, до 4, затваряме кепеците в 4. До 5, до 5. Изнесохме и другия магазин от тук, защото нещата излезнаха извън контрол на студио 2. Ти остави, аз добре, че не го казах в техния канал, че щеха ни дават по новините тук да е блокирано от Каблешко в България. Да дойде жандармерият. Какво правят тези ютубери, ей? Шибнете един бутон, абонирам се за този клип и напред към 100к, защото тогава ще е следващия. На 100к. По-рано, не. Супер. Всичко добро. Всичко добро. Данката ще работи върху кофите KFC. Данка, давай шампионе. Искам 40 крилца в минута. Да, да, аре ти ги вземи 40 крилца. Ще правим надяждане. Ай. Да ги викаме уния. Пишете долу в коментарите, искате да направим надяждане, кой ще изяде повече люпи крилца. Как? Не, чакай, попката ще ни убие, те гърджевите едат. Възможно, възможно. За теб е въпрос, кой е най-гледания клип от канала? Най-гледания клип от канала, това е... Твоята пастървата е най-голямата. Грешка! Печелиш кук! Я че аз да помисля. Заповядай! Да, и ти ли искаш да спечелиш? Чай да помисля. Чакай се. Сега най-гледания клип ще бъде... Блесна или Буч? Най-гледания клип е... 8 hours later. И той не знае. Не, чакай да ще е нещо от Панчарел класика. Чакай, чакай сега. Панчареска класика. Чакай да дигнаме за лава. Не, чакай, не ме направи. Айде едно ван форче, така да се сетиш. Чай са. Айде да дигаме. Шонка. Ай, гледаме, Мишо, виждаме. Не, най-гледа клип е... 5, 4, 3, 2, 1, 0, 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
Добре, печелиш кълк. Заповядай. Най-гледания клип е как купихме iMac-а от пазар. Ето, чакай, аз само ще покажа. Как това ще най-гледания клип? Това е 250 хиляди гледания. Аз какво казах? 271 хиляди гледания. Да, 271. Така че е печена Ван Форд. Печелиш, как бе ти печели кълка, ти беше далече. Ван Форд, да гледай. Оха! Значи на следващия безплатен магазин тежки въпроси без компромис. Че всеки, всеки рибар си носи по трима приятела. Хора, заминаха клатушките за коледните кутии. Бяхме взели над 150 клатушки и всичките кашони заминаха. Общо плюс-минус са минали 500 човека. 500 човека? Повечето дойдоха от TikTok, от Facebook и от YouTube, но от TikTok най-много. Така че последвайте ни и в TikTok, там сме, явно сме най-много. Марто твърди, че хората са били чак там до храсти. До къде бяха хората? До храсти, до храсти. До колата чак. До края на колата, до храсти. Сериозно ли? Да. Тук е момента да благодаря на всички, които ми помогнаха да направя този мега безплатен магазин, като V-Drax, като Aquasporten, като Fuelstar, All Fisherman, всичките допринесоха това да се случи, защото ако бях сам, може би щях да съм фалирал. Така че следващия магазин ще е на 100K и ще наемеме по-огромно помещение и ще има много повече примамки, така че сме да сме подсигурени със сигурност, защото тук беше мазал. 30 блесни, сега ще изтеглим томбулата и от Facebook да видим кой какво е спечелил и там ще се раздадат въдици и яки примамки. Нямах време изобщо да си погледна в телефона, така че каквито и номера да сте писали, няма значение, важното е да сте написали коментар. Това ви дава право да участвате. Сега ще изтегля 5 награди, можеха да ви се паднат клатушки, въдици, макарино, главно бяха примамки, сега и 5 награди ще са големи. Почваме с първите 3 награди, които ще изтеглиме са Twitch Fishing боксове за костур. Трима от вас ще спечелят Twitch Fishing боксове,
един ще спечели въдица мустик, москито, която е подходяща за костури, кефали и платени американки, и най-големия късметлия от вас ще спечели макара Ванфорд, чисто нова, с чисто ново набито влакно YGK и въдица Westin. Няма такъв тъкъм, на този тъкъм биха завидели доста батковци и професионални рибари. Така че почваме първо да теглиме кутиите. А, забрави да кажа, че този тъкъм ни е подарък от колегите от Fire Vision за специални ефекти в кино Бояна, които подкрепят Twitch Fishing през годините и са голями наши фенове и ние техни. Така че започваме с теглянето. Първата кутия печели Мартин Евлогиев, който е избрал номер 19. Печели си Twitch Fishing Box, един по-малко. Следващия е номер 169, Борислав Дончев. Следващия е, оп, тук няма да има следващ, защото има някакви хакерчета, които първо, че са нови членове на групата, са дошли от вчера, второ, че са написали 150-300 пъти в коментар, па 15, па 150, директно чао. Добре, и следващият е Ники М. Честито, Ники, ти си написал, аз няма да имам шанс да дойда, защото съм много далече. Като ти да дойдеш, ние ще дойдем при теб. И сега да видиме въдицата. Кой печели въдицата? Иван Иванов печели въдицата. Голямата награда е Иван Цонев. И Иван Цонев си спечели ето това нещо. Браво, Иванка, честито. Ван Форда е твой. Абонирайте се, за да стигнем 100 000 и споделете това видео с приятелите си, така че да знаят какво ги очаква до година, ако до тогава сме стигнали 100 000. Имаше над 400 щастливи деца, някои пищяха от радост. Дано сме хванали тези емоции, беше наистина мазало. Хората стигаха от тук до Лидъл, това нещо не го очаквах. Ай и до скоро! Да, разбрах аз, естествено последен, че ще има нещо магазин, такъв безплатен магазин за Дечолигата. Викам, бе, че ги да фанем да им дръпнем малко блесни да им направим. Въпреки че никой не ме е канил, викам, че е така за спорта да подарим и пристигам аз естествено на валица. Тя на валицата са не беше само е тука. Тук имаш сигурно към 200 човека. Пристигам аз, едва минах. Естествено най-отзад е Зорлем, наприха ми место да влезем. Все пак хората ме видеха, познаха, вика, давай, давай. И оп, и се оказа, че все едно ми пазат место, все пак тира голем. Пише Кевролет. Спрех си, аз и по едно време как спрех, как излезнах и се почна, геле, дай да се снимаме, дай такова, люти фенове, лудница голема, викам, че ги са, че почнем и почнах да раздавам малко тук, почнах да се фърлям на то, на оня, нали, разни хора, имаше и познати, и непознати, деца искаха да се снимат, голем зор. Разфърлях, зорлем, стигнах до магазина, значи сигурно час и нещо съм разфърлял. А навънка, както се сещате, беха се сетили да го направят у най-големата жега тази сбирка. Ни валеше, ни румолеше. Беше си една жега така и след горе долу час и половина висена отвънка. Така ме стегна радиото, че се наложи да ходим до радиовъзела. И отидех, влезнах вътре, Мише, здрасти, каквото беше останало, нали, съответно му дадах на човека там да ги доразаде. Все пак томбола има, всеки има право на равен шанс. Влезнах до радиовъзела, проверихме настройките, станциите, всичко, излезнах и четем, то си пише, земи си. Разбираш, пише, земи си, аз си взимах една бомбонка и сега какво гледам? Е, бати скандала стана, за какво, че съм си вземал една бомбона? Майко, беги, гаси.